Ежегодно да се увеличава минималната работна заплата искат синдикатите. Това каза в Русе президента на КНСБ Пламен Димитров. Според него само по този начин може да се задържи трудоспособното население в страната. Да, ние чухме обещания, видяхме и някои нагласи, които бяха заявени и записани в този документ, който вече коментирах в тези 20 настранички, съставен веднага след изборите между Обединените патриоти и ГЕРБ. Но там темпа на нарастване според нас е нисък. Защото съотношенията между минималната заплата и средната трябва да бъдат поддържани в такива, които са в момента поне. За 45 ние искаме да стигнем до 50% минимална спрямо средна. И поне средната расте вече по-бързо, поради няколко причини, за които ще кажа след малко повече, всъщност минималната трябва да расте с поне този темп, което за да запазва това съотношение, което не е 50 лева. Според нас е поне 60, даже 70 лева на година трябва да расте минималната заплата, за да запазват тези съотношения с прогнозата за увеличение на средната заплата за страната през следващите години. От КНСБ предлагат още средната работна заплата да се увеличава с 100-150 лева на година. Настояват също от 2018 да се приеме минимална заплата от 700 лева за висшисти, които работят по специалността си.